като и свещените начала, идеята, че човек да търси вечността, преминавайки през болките на смъртта. Древните, между другото, се нарича, има един такъв термин, не знам дали го знаете, Стадрос. Въпреки, че той се превежда кръст, но той е много по-древен от преди 2000 години. Това е ограничената сфера, в която всъщност много хора казват, бъди неограничен. Каквото пожелаеш ще стане. Всъщност това е голямата опасност, защото човешкото същество, очевидно, щом говорим толкова не ни е ясно, дори за критерии, преди да може да има власт дори над крайността, включително над смъртта, първо трябва да познае много други неща, на които няма власт. Той не познава себе си. Всъщност, по-обобщиме, кое е целта на трансхуманизма? В какъвто и вариант да го вземем трансхуманизма? Това е безсмъртието. Целта да се отмахне стареенето и смъртта. Естествено, каквото и да прави, нали, по биологичен път, това не може да се отмахне. Но факт е, че това се търси. Затова тук става дума и за различните религии, духовно, на духовно ниво, различни хибриди с духове, които всъщност те са от друго естество, от други измерения, които пак идеята е, като се съединиш с тях, да преминеш в някакво измерение, където няма смърт, където има някакво продължение. Въпросът е, какво продължение? Какво е продължение? Какво е качеството? Какъв вид продължение? Например, има такова общество, то си е като религиозна секта, общество за премахване на принудителната смърт. Като под принудителния разбират естествената смърт. Не е убийство някакви. Има такива общества. Всъщност има много богати хора, които са, примерно, основателя на нанотехнологиите, изобретатели, които вече са взели мерки след смъртта им, телата им да бъдат потопени в азотна течност и след да бъдат обработени, когато медицината достигне до някакво вече ниво, според тях. Или да бъдат възкресени, обаче с нови тела, подобрени, с по-подобрен интелект, един вид. Възкресението обаче тук на Земята... Ето ми прилича, имаше подобно нещо и там за пренасене на съзнанието в една компютърна реалност. Има една безсмъртност, която е в киберпространството. Точно разглеждат като идеология на трансхуманизма Марко Конъл, да бъдеш машина. Дори той нарича тези съоръжения, които се пазят телата им, съоръжения за трупове на оптимисти. Не знам колко от вас имат деца или говорят с младежи, или се занимават с младежки организации, но ако говорите с някой подрастваш, ако попитате каква му е точно целта в живота, не искам да звуча крайно, но голяма част от хората се опитва да се отърват от живота. Дали този век, този милениум, в който се водим, има толкова високи показатели на смъртност и самоубийство, при особено младите, колкото всяко друго време. И ето сега идва въпрос за трансхуманизма, за развитието на човека, за изобщо това, което стои пред него като избор, възможност. Къде са границите на младия човек за това, кое е правилно, кое не? Споменаха се психичните болести, трудностите с депресия и такива мисли, които водят всъщност до самоубийство. Т.е. водят това младите да не искат да живеят, нали, младите да не искат да се борят, младите да се чувстват отчаяни. Естествено, че има граници, те са свързани с... Тук се спомена естествени закони. Т.е. когато се подпомага нещо, което у човека през всичките епохи е възприето като красиво, като добро, развитие, като полезно. Нали? Това е нормално, както машините ни помагат в много неща. Ние всъщност в днешно ден не може да много неща си представим без тези технологични допълнения. Така че очевидно е, това е според, за да говорим за свещен хуманизъм, има закономерности, които са изключително сами по себе си свещени. Дори аз съм съгласен, че ние трябва да говорим за безсмъртие. Защо трябва да се ограничаваме, да кажем, що да не мислим за безсмъртие?
Напротив, трябва да мислим за безсмъртие, но идеята е, нали, такъв беше и въпросът за защо да живее човек. Е, точно е, ако преди човек да е намерил себе си, да намерил ценност, която е повече от това да се вкопчил в биологичното съществуване, не си заслужава да живее вечност. Ако остане без чест, достоинство, ако няма, т.е. ако не е познал себе си, ако не е познал истинската дълбочина на своето същество, кой е той, своята идентичност, той няма да знае вечността за какво да е ползва. Т.е. безграничността идва в момента, когато човек в границите на своето съществуване даден има умишлен граница на съществуването, разбере кой е той и защо е.